Господин Иванов казва, цитирам, Пеевски иска да тласне към избори и демонстрира, че може да събори правителството. Така ли е? 9 месеца това правителство го има благодарение на ДПС, защото го подкрепяме. Никой не е направил повече от нас, за да го има това правителство. Човека, който иска да тласне към избори и това цели, е моят приятел Христо. Защото той живее с комплекси, изключително големи от Христо Иванов. Не му се случи да прати генерал Атанасов в пенсия в Конституционния съд и мечтата му беше да ги обедини тези две партии, най-накрая да бъде лидер. Защото той живее с комплекс, че лидера на тяхното обединение е Кирил Петков. А когато имаш големи комплекси, искаш да си имаш нова партийка, затова се нуждае от избори. Човека, който тласка България, колеги, да бъде ясен към избори България, се казва Христо Иванов. Защо се скарахте така жестоко, след като сте си следяли в скута за цяла Конституция? Не сме си седяли, той в моя. Нека се уточниме, колежке. Имате ли проблем с начина, по който се предлага да се издигат номинациите в регулаторите? Номинациите е много ясно как се издигат, винаги са издигали. Има си комисии в парламента. Този пасквил, който меморандум, както го нарекоха, е направен, е просто написан от Христо Иванов. Другите му се подведоха на това нещо, изложиха се, видяха се всичко, че е да се глътне държавата. Просто моят приятел Христо понечи, обърна държавата на един голям телевизор, реши да го глътне и се задави. Видяхте, за едно съм доволен, имаме напредък от вчера. Призна си за главния прокурор на неговия подчертавам антикорупционен фонд, който е негово дете и рожба, с който се ракетират хора, има само избирателни изказвания в него, всичко се поръчва от Христо Иванов, БИПИ, МИПИ, GP, всичко е на Христо Иванов. През тези NGO-та той ракетира държавата. Все още не е признал за брат си Антон Иванов, че е участвал в прекия избор на изпълнител за 7. Той Христо Иванов може да отрече от брат си. И водят ли се разговори в момента за стабилизиране на ситуацията и евентуално продължаване на живота на този кабинет? Както виждате, ние сме тук. Вчера също приемахме закони, парламента си работи, а оттам нататък, ако някой се откаже да гълта държавата, вече е друга тема. Но като гледам, всички танцуват по малката бъбрива Шехерезада Христо и той ги подвежда и те се подвеждат. Разбирам, че колегите нямат голям политически опит, но просто трябва да се оттърсят от неговите номера. Спомняхте брата на Христо Иванов от Възраждане, алармираха, че брата на Христо Иванов е замесен в... Не, аз лични теми не искам да намесвам. Ще се излучат ли контактни групи за съставяне на правителство? Колеги, нека да видим какво ще стане. За момента няма никакви разговори, но едно е ясно. Тази подкрепа не е просто математически сбор на колко депутати в парламента. Ясно е, че ако и трите партии не подкрепят това мнозинство, то не може да съществува по този начин. Това сте го видяли, има е ред ситуации. ДПС винаги е била стабилизиращ фактор и ще бъде, но да видим какво правят колегите. Това, което правят, не е нормално.